Значи, аз сега тук ще игра на Майнкрафт. Значи, взимам си това. Мърдата и да купая. Аз от доста време не съм играл. На видео, иначе всеки ден играя. Ама... Ела тук. Краво. Значи, нататък. Какво има насам? Най-често се откриват селата ето тук. Ето това местенце. Но не съм много сигурен. Иначе аз, когато съм на креатив Майнкрафт, много бързо откривам село. А дори не летя толкова бързо. Али няма да взимам. Ще са много гадно нещо. Добре, какво да правя сега? Значи, какво да правя? На коя страна да... Казах ли? Какво е това? Това е изоставено село. Ей! Значи на никой няма да му трябва. Здрасти. Чао. Мъртвец. Където повече не мога видя. Вай, тая гадна пажина. Аз един път отсъвайте. Вай, това как ме изплаши малко. Вай, тия двамката как ме изплашиха. Аз един път възстанових от самата нула село до едно много красиво. Ама не ми отне много. Иначе когато правих кула, колко време ми отне. Взема съм пшеница още малко и тръгвам на някъде другаде. Че вече ме е страх от тука. Защото това местенце ме плаши. Тук има толкова зомби, че не... Ако е беше нощо леле и смъртта ще да ми е бързо. Бай, какъв готин дом. Не съм виждал за сега такъв. Библиотека. Може би живея тук. Готин са. Не, май. По-бе. Защото къде е по-хубав. Всъщност, материали има за къща. На тя да се хабят. Красиво. Материали за къща има. Това има. Какво ще ви е нужно? Да седите само и да 30 минути я паете ферами. Просто отидете до някое шело и готово. За 5 минути готово е всичко. Цялата къща. Вой, просто на 1 метър и тук много красиво става. Пътнах. Много красиво става. Аз ми си повече да полувам. Оле, къв съм тъп. Сериозно не. Нямам ни едно такова дърво, което ми трябва. Така. Не, това се пай с лопата, така бе. Так и так. Аз вече обърках как се паеше. Взема малко паежина, че за въдица ще ми тя паежина. Вече не знам, това место е красиво. Аз едно видео мога да снимам. Чуйте как. Ако не бъдем поне 1-2 лайка, ще снимам видео. Много хубаво. Ще снимам. Но този път ще бъда в креатив и ако открия такова село и, например, такова кула на разбойниците, ще направя супер готина. Ама ще направя просто да не може да се различи от нормалната. Ще може доста, ще направя много готина.
И видеото ще бъде дълго, готино. Това видео некъде поне 20 минути може да бъде. Иначе, може и по-малко. Иначе, много хубаво се вижда всичко. Интернет има много. За да направя всичко това. Тан, 1, 2 и готово. Значи, аз искам да избера някакво такова много красиво място за къщата. Ама в такава гора, а не в ето такава. Защото ме дразня и така гора. По един друг начин. И че всяка гора ми харесва, но малко тая по-красива от другите. Имам малко чувство. Чакай. 6. Идеал перфект. Ой, я забех, че така се прави. Това е едно от най-станите места, където съм виждал. Дърво е пораснало на пясък. Ще направим къщичка. Да бъде от ето. Ой. Пода ще бъде от такова дърво, а покрива и такова ще бъде от такова. Значи, къде ми... Вай, как бързо. Ми се щупи брадовата. Тя ще ги запуша по-късно. Че ме дразнят много съндъка. Така. Сложа няколко нещица. Където сега няма да ми таят. Откъде имам 2 легла? Аз забавих, може да съм взел. Така. А не, на дървото ще ми трябва, бе. И другите неща за къща, ама сега не ми трябва толкова. О, чакай. Светлина. Гадна светлина просто. Не е слам светлината явно. Едно легло за сега. Че не искам, че е много грозно. Така изглежда. Чупих си брадвата. Забравих просто вече. Така. И това вече по-големички блокове. Чакай. Так. Май скоро ще трябва да спя. Това е проблема. Не искам да спя. Искам да поработя още малко, че леща къща па доста дни. Лепо е, че където стоят в Майнкрафт, където снимат видео, от дълго време го правят. Но аз го правя бързо, но и красиво. Не. Гледайте. Така се прави. Какви пъти гръмва къщата? Ето така. Леглото. Къде е леглото? Вече първо ще поспя. Няма да изчезнат за една нощ. Сутрин вече. Вай. Колко много блока. Просто вече ми дойде. Просто като укус. Един плюс има. Крипър ми направи хубава дупка. И ми помогна. Какво да правя сега? Къщата почти готова. Не мога да се каже почти, ама до някъде е стигнала.
Въпреки че до някъде прилича на посмешище. На буклук прилича седно. Само тук буклук метът. Наистина. Изглежда, да. Иначе, да. Уместенце. Това девола ме гледа. Ама аз страх толкова от него вече. Свъртиха ме обоковете. Ама ще отида далеч вече. Чакай, аз нямам брадва. Мързел ме и ще направя тък-тък. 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 И тък-тък. И къде ме. Изобщо. Така. И така. Едно и две. За сега. Така. Та брадва не е за винаги, съм да кажа. Тя за сега ще ми помогне. Оф, колко изморително. Съм да премещи малко таймера, че това не е точно таймера, драма. Пак. Вай, стига да забравиш. Стига да тъгни по сега. Колко ще време ще да се качвам. Преди да тъгна тък. Тък. Ето така и надолу. Ой, надолу. Тък. Нямам място. Чакай, къде са? Ай, съндъка. Забравил го, че умен. Повече не трябва да гъмва. Това е едно много важно. Къде? Нещо. Че ме дойде до буша вече. От тия крепай. Чакам кога ще добавят в Майнкрафт някакви неща против крипарите. Това ще бъде мечта. Само няма да се мъчим да ги. То е трудно. Ако си издървен, вече казваш почти си умрел вече. Защото наистина почти може да се умре така лесно, доста лесно. Чакай, блоковете ще ми трябват. Това няма ми трябва, това няма и това. Няма ми трябват. Чакай, едно нещо ми трябва вече. Къде? Ето, забравих къде. Край. Вай, просто дойде ми. Чакай, пъчки. Обичам пъчки. Защото ми помагат. Ама за едни неща, защото... Тъй. Искам 6-9. 9 ми стигат. Искам да се прекопая надолу и надолу. Съм край. Не. 9. Точно. Защо хубаво се прекопах и надолу. Тъс път мога да копна напред. Не, ето така ще копна. Така и така.
Сега това би стига. Значи сега какво да правя? Свиня. Меч. Няма. Нищо не стана. Нищо не стана, просто свинята изчезна. Няма за какво се галея. Няма какво се гледа, чао. Наистина тук. Изглежда съм тук, идва светлина. Идва пред нея буквално. Ужасна гледка. Нищо тук не ми харесва. Аз в моя канал мога да направя един път също видео, ама този път ще влезнам в изоставена сграда. Това май още е забавно. Аз съм по екшена. На един път буквално скочих от скала на едно доста дълбокичко езерце. От 8 метра. Би стига ми. Екстремно. Тук много мангали няма, ще бъде май по-спокойно, че не искам да погона от мангалите. Че като гледам видеята на другите са бързички. Аз доста бързичко бегам, ама по-бе е страшничко. Аз съм бегал вече, ама не от мангаля, а от друго нещо. Ама е по-бързо от мангалите, ама... Да. Значи хубава пещеричка. Но я липсва доста желязо, например, въглен и диаманти дори. Ще е забавничко диаманти да има. Да. Забавно. Ама аз кога ще свършвам? Въглен. Идеално. Другото видео ще бъде забавно. Другото видео не знам какво ще правя. Другото видео му... Щупи ли ми се? Да. Гадост. Така, излиза ми и успех. Земя. Земя точно ми трябва на скоро време, че ето тия дупки ме дразнят много.
повечето сърца ми ги няма по едни доста специфични причини, наречени крипъри. Май на това ще свършвам. Добре. Поне свърша на някакво красиво място. Къде? И тук ста. Значи, за днеска ние свършваме, но мога да направя още видео днеска. Значи, чао. За сега, чакай съм малко. За чаото, че така и... Чакай. Чакай съм, че... Забравих как